Преди да започна обаче, искам да отправя тази песен за един много важен човек, който за днес, за съжаление, не можах да присъствам на неговия празник. За една жена по-точно. Тази жена е майка ми, която навършвам 46 години. Силно да я аплодирам. Заслужава. Да бъде жива и здрава и така. И да намекна, този поздрав не е само за тази жена. Ще бъде за цялата дамска аудитория тук. За журито, за всички и за бекстейджа. Благодаря ви. Brushes the long blonde hair, and then she asked me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful to see this beautiful lady just walking around with me, and then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. Тук могат да се включат венеите да помогнат. Знам, че можете. It's time to go home now, and I got an edgy hair, so I give her the car keys. She helps me to bed, and then I tell her as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful. Wonderful tonight. Thank you.